Президентът на Турция Реджеп Ердоган е поел ангажимент страната му да не атакува кюрдските отряди в Сирия, които се ползват с подкрепата на Съединените щати. В интервю за телевизия CNBC държавният секретар Майк Помпео каза, че Ердоган е обещал турските операции в Сирия да са насочени само срещу терористичната групировка Ислямска държава. Турците гарантират, че след нашето изтегляне тези, които са се сражавали заедно с нас срещу Ислямска държава, ще бъдат защитени, каза Помпео. На въпрос дали има доверие на Ердоган, държавният секретар отговори, че в крайна сметка важни са делата, а не думите. Междувременно в статия за вестник New York Times самият Ердоган посочва като правилно решението на американския си колега Доналд Тръмп за изтегляне от Сирия. Турският държавен глава уточнява, че във военно отношение Ислямска държава вече е разгромена. Това правило – изтеглянето на американските войски логично, при условие, че бъде осъществено с правилните партньори. Днес ще се проведе среща между Ердоган и съветника на Тръмп по националната сигурност Джон Болтън. Очаква се двамата да обсъдят политиката на Турция срещу кюрдските милиции и сили за защита на народа в Северна Сирия. Те бяха съюзници на Съединените щати при операциите срещу Ислямска държава, но Турция ги смята за терористично разклонение на кюрдската работническа партия.